Вълкът козината си мени, но нрава не. Очевидно обаче тази поговорка не важи за София, защото тя е змия. Когато преди няколко дни бях при директора и ме наказаха тежко, съвсем си мислех, че съм изгърмяла. Обаче в последствие нещо промени решението. Сори. Ето го нещото, за което говорих. И стори ли ми се, или София каза сори? Чакай малко, чакай. Исках да ти кажа нещо. Разбрах за разговора ти с директора и мерси. Намалиха ми наказанието. Знаех си, че she will be back. Петьо, липсваха ми тъпите ти шеги. Какво имаш предвид под тъпи шеги? Какво имаш предвид изобщо под шеги? Виждам, че всичко си е по-старому. А вие как сте? О, остави ни нас. Обаче разбрах от едно пиленце, че някой скоро има рожден ден. Ах, ще го застрелям, той пили, сериозно. Май пребирането ти до родния град не ти се отразява добре, а? Добре, няма да променяме темата. Оставаме за рождения ден. Аз обаче не говоря по време на час. Битката при Ватерлоо, провела се на 18 юни 1815 година, е последната битка на Наполеон I. Неговото поражение слага край на управлението му като император на Франция. Тази битка слага край на период, наречен 100-те дни, И Петьо, нали се разбрахме? Задаваме максимално въпроси, много, за да разберем какво харесва. Окей. Добре. Обаче да не е очевидно. Естествено. Добре. Ей, хора! Готова съм. Айде, ходи. Айде. Откъде щяхме да минем, между другото? Абе, хора, понеже моите кецове супер много се скъсаха, искам да си купя някакви нови, ще ми препоръчаш ли, примерно, някакви? Бели или цикламени? Или цикламени? Цикламенето... Да, между другото, аз цикламени съм нямала до сега. Време е да имаш. Да. Това са много хубави цветове. Да. А ако трябваше да отцветиш един балон с Ама, тези изчакай двата цвята... малко, само да отида тук до магазин, ще Да, окей. Окей. Как така ще питаш, бе, пак? Балони! Ще може и конфети да харесва. Или искаш да я питаме, примерно, как иска всички да сме наредени в стаята, а? Тя изобщо няма да се усети. Как няма да се усети? Няма да се усети. Ако беше питал и за тортата, обаче, ще да те убия. Изобщо няма да се усети. Това е абсолютно нормален въпрос. Не е как нормален ще въпрос. Един балон? Ти ще го какво отцвети? разбираш под изненада? Думата изненада. Surprise! Добре, това, което се опитвам да кажа. Хора, трябваше да си взема дъвки, искате ли? Това са 7 Sticks мента. Да, Много много интересно. се яда. Вземете си. Няма да ядеш тогава. Чакай да минем една.
О, сега се подсетих. В киното си взе пуканки. Това на мен ли ми е любимо? Ама и на мен. Браво, бе! Да. Защото на мене и папагала ми умря миналия месец и аз си го изстрадах, да. Ама аз си го изстрадах, де. Викаш мина вече. Мина, да. Примерно, какво животно би ти харесвало? Ти да имаш. Кученце. Померанче, малко кученце. Розово, нали? Да. Ще го отцветим, ако трябва. Дали кучетата обичат пуханки или начос? Не дей, защото ще го умориш. Примерно някакви философски книги да си купя. Не. Ти да. Да си купя. А ти не, така ли? Ами аз предпочитам кученце. Добре, а книга за кученца би ли прочела, ако имаш такава? С тези книги. Кой чете книги за кученца? Ами не, аз просто си питам така, защото искам да разбера. Кой е? Венци. Разкарай го това. Да, кажи Венци. Жана тук ли? Жана? Тя замина отдавна, ти не знаеш ли? За Аржентина да помага на бездомните да си намерят дом. Ти ме тапиш ли с мене? Не се май тапе. Яко. А ти до вечера какво ще правиш? Аз? Ще си бръсна краката, веждите, мустака, ходилата между пръстите, подмишниците, вътре в пъпа, трябва да си махна веждите, миглите и много други неща. Аржентина викаш, а? Трябваше да измисля нещо много бързо. Добре, че той не може да мисли бързо. Така да е, благодаря ти. Явно не си чак такова психо, за каквото те вземах. Колко мило. Между другото, едни приятели ще правят тайно парти за рождения ми ден. Ако искаш, ела. Да не прекаляваме чак толкова с близостта. Но благодаря ти, че си помисля. Моля. Хайде, оставя балоните, ела да я закачим. Качай се. Много ти благодаря, че ми помагаш. Няма Без проблем. тебе нямаше да се справя. Не бе, сериозно. Иначе нещата, за които говореше на Бела и въпросите, които й задаваш, исках да те убия. Това, че ме наречета пак малко, те си даде. Нали знаеш, че нещата, които ти казвам и подхвърлям, не са на сериозно. Даже напротив. Я оправи лампата. Стана много хубаво. Не колкото теб. Май Хелия ти дойде в повече, а? Ами, не, когато съм с теб, се чувствам като балон с Хели. Вдигам се. Нямам предвид, че се вдигам. Имам предвид това, че нали знаеш, че болници са на атомно ниво и просто това, че когато са в въздуха и... Ако ще правиш така всеки път, мога да ти кажа и за другите газове. Не тези, които са в балоните. Имам преди тези във въздуха. И за останалите общо взето, които... Хайде, да го оправяме. И за какво викаш сме тука? Ще гледаме метеоритен дъжд. Това е най-доброто място. Метеоритен дъжд от този блок? Да, от тераста. Просто това съм си взел и телескопа, така че... Щом си взел телескопа... Абе, Петю, за какво толкова тъмно вътре? Сега ще видиш. Сега! Алекс! Ама ти наистина ли не знаеш? Къде го знам? Аз ти казах. Благодаря ви! Не, више, бе. Черни обувки. С бял чорапогасник. Пълна безвкусица.
Добре, че сме ние на това парти. Най-сетна умна приказка на този купон. А на здраве. На здраве. Хора, изчакайте, след малко ще дойде. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Мерси, ама спри. Заповядайте си, дружен ден. О, Жива и здрава! Я, какво е? За следващия път, като се видим, да сме подготвени. Мале, винаги съм си мечтала за една аптечка. Благодаря ти, айде, влизай. Тая какво прави тука? Абе, аз я поканих, спокойно. Споко. Здравей. Мерси. Ой. Супер. Мислех да е томахавка, но помислих, че ти я използвам перфектно значение. Много добре, айде влизай, че и купона тече. Е, това вече е изненада. Георги. Той какво прави тук, бе? Еми така, като някои хора не споделят, че си имат приятел, другите действат. Видях снимките ви заедно и реших да й пиша. Честит рожден ден. Мерси. Чакай да ти налея. Хайде! На здраве! На здраве! На здраве! Иде ми наистина да гушна букета. Нека ви разкажа как започна всичко. Добре, не искам. Бяхме училище с теб. Охо, любовчета! Почвам да харесвам гузички. Разкара се. Ще разкарам на този път, ще е завинаги. После няма да има среднощна близост в чата.